Дар от сърце. Тръгнали трима братя към чужбина, за да печелят пари. Стигнали на един кръстопът и се уговорили да се срещнат след 3 години, да видят кой какво е спечелил. След това най-големият поел нагоре по десния път. Средният брат тръгнал по левия, а най-малкият хванал средният път. Най-големият брат станал хлебар и спечелил пълна кесия с жълтици. Средният отворил кръчма и забогатял, а най-малкият се пазарил у един стар овчар. Като минали 3 години, овчарят му рекал: много съм ти благодарен за овчарлък. Падат ти се толкова и толкова пари или тези 3 ореха. Парите давам без сърце, защото те са като огъня. Човек лесно може да си изгори ръцете. А орехите давам от сърце. Момчето помислило и посегнало към орехите. Срещнали се тримата братя и всеки показал спечеленото. Щом видели 3 ореха, големите братя се ядосали и пратили малкия да си получи парите или да не се връща у дома. Момчето се нажалило и тръгнало назад. По едно време счупило един орех, за да залъже глада си. Тогава станало чудо. Счупеният орех пораснал колкото бъчва и от него почнали да излизат овце, овни, агнета, цяло стадо. Момчето подбрало стадото и го подкарало към бащината къща. Когато наближило родното си село, то счупило втория орех. Оттам излезли 2 млади вола и кола с желязно рало. Преди да влезе в селото, момчето счупило и 3-я орех. От него пък излязло едно момиче. Толкова хубаво, че не може да се опише с перо. Аз съм неродена мома и съм отредена да ти бъда невеста, рекло то. Когато големите братя видели стадото, новата кола и девойката, езиците си глътнали. Тогава им станало ясно какво значи дар от сърце.